Здравейте, готини хора! Ето, че сме в шоукей залата на Gplay TV Gaming Weekend тук в Бургас, 24-25 март. И започвам много набързо да ви казвам нещата, които може да тествате тук. Естествено, първите неща, които ще видите, е, разбира се, компютъра на Arctic, който е супер готин, с най-добрите вентилатори и водни охлаждания, както и не само водни, тъй че тук може да играете Fortnite. Декси е зад пулта, тъй че нещата са супер сериозни. Продължаваме напред към по-готиното място. Лично според мен, защото знаете, че аз съм... Чакайте малко, само машини. Ето тук един господин играе League of Legends на компютъра, който се казва Zinc Scandal. Струва само 1700 лева с промокод. Нещата стават супер различни. Шегувам се, естествено. Може да пробвате най-накрая Rival 600. Най-новия модел на SteelSeries и, разбира се, 310. И една супер готина клавиатурка, която е супер ефтина. Поне за SteelSeries, нали? След това отиваме, чакайте малко, мъчинки, само за 5 секунди, за 5 секунди тук да се пиеме във вас. Можете на щанда на Core Master също да тествате и да играете любимата си игра, дали това ще е League of Legends, Fortnite или PlayerUnknown Battlegrounds, няма абсолютно никакво значение, но там може да тествате най-новата клавиатура на Core Master и да се нацепите зверски много, както, разбира се, и какво Asus. Всъщност това е No Tanks компютъра, да, на този щанд днес игра No Tanks, тъй че ако сте искали да играете с него, изпуснали сте поне на щанда, но сигурност на сцената те първа предстои да се развилнява. По-натам, разбира се, меката на моите газарии, разбира се, моите любимци от Logitech, които за първи път в България са показали, за първи път са показали G513, едни RGB колонки, супер скандални, супер готини и най-новата им клавиатура. Въобще нещата са много next level, хората играят Fortnite, нацепват се, компютъра отново показва възможности, а най-якото е, че ако не сте образовани, може да се образовате много бързо с специалните цени, които важат само за събитието. Вдясно, Gplay магазина, там какво да кажа, освен че има супер яки газари, хората си пазаруват и ако не сте дошли днес, а обмислите да дойдете утре, сега е момента да го направите. Тук е HyperX къта, където може да тествате Cloud Alpha, супер добра слушалка, by the way, и FPS Alloy клавиатура и мишка, както и пад Tony. Why not е тук тази прекрасна чаровна дама, която ще се погрижи да ви обясни какво точно има тук. А какво има тук? Тук има някакво компютърче, което е с Ryzen. Искам да видите с Ryzen, чето как върви PlayerUnknown Battlegrounds. Направо мед. Направо медец, я дъпни пак. Бе, той не дъпна умишлено, но няма значение. Бе, а като се обърнем пък надясно, виждаме, какво виждаме? Абсолютния скандал. Виждаме едно нюкче с ROG. Да, много добра лепенка, by the way. Виждаме ROG Extended, там не знам точно как се нарича, обаче в тази кутия си слагате вашата видеокарта и мога да я боднете към абсурдно готиното нюкче. Тоест, ако сте терикати, може да си направите такъв сетъп, който да взема толкова малко място, че направо да е грозно. Грозно хубаво имам предвид. Тук пичагата играе с най-новата периферия на U-Rage. Ефтино, бюджетно, много добро. Мога да удариш по нея и нищо няма да изстане. Да рейджваш. Качествени са нещата. Общо взето, цялата периферия я има 80-90 лева, я няма. Тъй че, ако сте имате ограничени възможности или просто не искате да дадете пари за периферия, обаче да получите качество, това е мястото. Опа, извинявай, господин, не. И така, тук пък е нашия робот нинджа. Twitch си има нинджа, ние си имаме робот нинджа, който представя общо взето продуктите на Hama U-Rage и нещата са next level. 39 лева слушалки. Само това искам да кажа. 39 лева слушалки. Вие имате ли представа колко ефтино е това? Това е като да си купите Volkswagen Golf 4 за 1200 лева. Няма как да стане, ама е, има как да стане с слушалките. Веднага на другата страна, господин Лео ще ви даде възможност да тествате за първи път микрофоните на Arose, които са специално създадени за стриминг. Именно какво? Колона и Sphera Pro.
Sfera Pro, може да видите и страхотно видео от Stakiman. Това са микрофони, които са създадени само за стрим. Тоест, супер добри, чуват ви прекрасно и ако искате да нахраните вашите съотборници, ще ви чуят супер прекрасно. Но вие не трябва да правите така, напротив, трябва да давате информация, особено ако играете Counter-Strike Go Offensive, а не да играете нямия CS. Така, тук можете да тествате двата микрофона, да си изберете. Само казвам, че микрофоните и двата са под 200 лева. Единият е малко под 200, другия е много под 200 лева. Тъй, че нещата са next level. Извинявам се. Тук мога направо да си вземете листовката и да видите, защото ако сте неинформирани, какво е на промоция. Само да ви кажа, че Arctis 3 слушалките са на 139 лева за ивент. Пу! Защото искам и аз да си ги взема. Обръщаме се на другата страна, където нашите партньори от Silicon Power какво предлагат ни, не силикон, нали, какъвто очакваме, а напротив, яко пауър във формата на SSD-та, флашки. Ако искате Players Unknown Battlegrounds, докато падате и да виждате къде са оръжията и колите по земята, трябва да ви е на SSD. А сега SSD-тата са супер ефтини, тази газерика струва, мисля, че 102 лева. 102 лева, а ще стане още по-ефтина. Мисля, че сега даже е грозно по-ефтина. Сега е 79 лева. Мисля, че това е шоукейса. Аз трябва да си купа 5 SSD-та. Мерси, чао. Вземи микрофона. Чао.